Първият цифров компютър в Източна Европа е създаден в България през 1963 година, наречен Вили 4. Втора е България в света по брой на археологическите находки след Гърция. Трето. Розовото масло от България е най-качественото в света и се използва в луксозните парфюми. Четвъртата Стара планина е най-старата планина в Европа на възраст над 300 милиона години. Пети. България е родното място соен на йогурта. Тук е открита бактерията Lactobacillus bulgaricus. 6. Най-старото златно съкровище мод в света е открито в България. Варненският некропол 6000 години. 7. България е трета в Европа по брой на минералните извори над 600. 8. Кирилицата, официалната писменост на ЕС, е създадена в България през 9 век. 9.